вика ги като шеф и ги мъмри един по един, а той не име шеф. Отново свободен. След десетка зад решетка, пад на белезника, време е за нова сметка. Света е друг, не е както го остави. Старите врати затворени с нови брави. Иска среща на японския, не знае за Мегами. Очи в очи работе, бате, кво кът има драми. Човека е емблема, не го знаят новите. Играчите са други, вече нови са героите. Няма вайбър, инстаграм и кафетоя, тикток. Прави нови схеми, очите като G-Shock. Редовно носи маска, не срещу COVID. Знае за кво говоря, не ме гледай като хобит. Познавам го от улицата като главен готвач. Легенда като Манджа Стрит, чули без ябач. Помниш ли скандала с охраната в Бият? Било кво било, айде всичко стана мармалат. Big business, big business. Алъж Вериш е неговия фитнес. Fuck bitches, get money. Прави пачки за рекордите на Гиннес. Big business, big business. Алъж Вериш е неговия фитнес. Fuck bitches, fuck snitches. Махай смартфона, дай му черен Siemens. Чуваш резюме за неприятно момче. Шайба в главата, шайба в телефоните. Без никакъв интернет, жетона е в машината. Нека върже на казино, дай му платината. Квото пожелая взима, не говоря за крадец. Парти като Snoop Dogg в зимния дворец. Продаде цял бус, обаче не с кускус. Божи го тогава, още риташе в Ювентус. Топ модел, до него задължително. Чисто нов Макаров, препоръчително. От 0 до 100, от бедняк до шеф. Проблеми в пандиза, обаче вече е на кеф. На времето за него даже пишеха в труд. 24 часа, купона беше брут. Излезе сух, кво кът стигна до банкрут. Вече ги печати като шейх на Бейрут. Ти с кого се държиш така, бе? Ти откъде това да е тие? Това да е тие махалата, това да е са ти 90-те години. Big business, big business. Алъж Вериш е неговия фитнес. Fuck bitches, get money. Прави пачки за рекордите на Гиннес. Big business, big business. Алъж Вериш е неговия фитнес. Fuck bitches, fuck snitches. Махай смартфона, дай му черен Siemens.